moje, realno i volšebno, detstvo moje, така си ми потребно. Все се мъча, сега да обърна, бягна от пръчка, при теб да се върна. Пак ви умруча, дъжди в петак да скрия, пак се стучи то да вдигна олелия, пак спи пер да поръся филия от хляба чеж. Детство мое, едноетажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Все се мъча света да обърна, ягна от пръчка при тебе да се върна. Всеки ден по една дяволия да е от мен.